спускайся, да, это видоварки малку, наверное, десно. А, така, това ти е цялата тая работа. Аз отивам да видя какво става, ще дам на някакъв период от време, защото все пак има някаква работа. Ако можеш ява по някое време. Ще гледам да дойда. Добре. Или по 40 или по 45 часа. Ми ще видим. Колко ще видим. Добре, е, така и това ти е цялата работа. Знам, че е сложно. Сложно. С този чадър, ама ще гледам да дойда ядна. Айде, идвам. Айде.
sada. Good job.
дал зотко. Hadi. Ey, Mike mi oldu ya? Thank you.
Postao sam do. Na pomoć li idoš? Ti imaš lekavice ili vodao? Išeš dao? Ne. Ajde, go, go. Ajde, emoco. Спрея вали, брат, зода меш кафе. Ако почне да вали, чадъра е много трудно да се държи, брат, защото е много гадно, брат. То това е зода. А? Ме ти няма ли да играеш? Не можеш ли? Много кофти, брат. Това е... Ей, до тук ако се почне. Вече правим изкуствено за сега. Нали така? Дай ми да от тука